Трите основни власти са ясни – законодателна, изпълнителна и съдебна. Трите, но 100% си чувал израза четвъртата власт, когато става дума за медиите. Те не са реална власт, но, тъй като са супер важни за здравето на демокрацията, ги наричат така – четвъртата власт. Този термин е измислен от невероятния писател Джордж Оруел, намеквайки какво мощно оръжие могат да бъдат медиите. Няма значение дали става дума за телевизия, радио, печатни или онлайн медии. Те винаги са имали силно влияние. Не случайно едно от първите неща, което всички диктатори правят, когато се докопат до властта, е да подчинят средствата за масова комуникация. Ако не успеят да ги овладеят, опитват да ги забранят, да ги закрият или поне да ги заглушат. Така е, защото свободните медии имат силата да формират общественото мнение по различни теми и така да създадат сериозни проблеми на властта. Тук обаче възниква и въпросът какво е обществено мнение. За да има обществено мнение, първо трябва общество. И това го разгледахме. Обществото е другото име на група хора, които споделят език, ценности, територия, култура с общи проблеми, задачи и интереси. Следователно, общественото мнение, можем да кажем, е преобладаващия възглед по даден въпрос, който засяга обществото. Естествено, никога не става дума за абсолютно цялото общество, защото винаги има негови членове на друго мнение. Достатъчно е по-голямата или достатъчна част от него да има общо мнение по някаква тема. Когато медиите формират общественото мнение безпристрастно и само с факти, това е супер. Само дето могат да го правят и с цел манипулация и да го използват за целите на една или друга обществена група. Медиите могат да дадат гласност на даден проблем или тотално да го игнорират или заглушат. Това, да ти кажа, си е доста голяма власт. Ето защо журналистите имат строги правила за поведение, качество на работата и съзнание за обществена отговорност. Друг е въпросът колко от тях наистина го спазват, особено сега, в ерата на социалните медии. Всъщност, дигиталните технологии и социалните медии повлияха на журналистиката поне по два начина. От една страна, те направиха информацията по-достъпна и лесна за пренос и обработка от всякога. От друга обаче, професионализма, етиката и доверието в професията доста се разклатиха и стандартите се размиха. То не са фалшиви новини, то не са конспирации, то не са даже и откровенни лъжи. Вече всеки въоръжен с лаптоп, камера и телефон има илюзията, че може да бъде журналист или топ-репортер. Това доведе до загуба на престижа на професионалистите и до възможността всякакви хора лесно да манипулират общественото мнение. Пропадането на журналистическите стандарти е тежък удар по демокрацията и свободата на словото, защото именно медиите, както казахме, имат основна роля в формирането на многообразно обществено мнение и оттам противодействието на антидемократични, дори тоталитарни управници. Демократичните държави обикновено имат два вида медии – обществени и частни. Обществените медии се финансират с парите на данъкоплатеца. Ето ти и вашите плащат данъци, нали? Плащате. Хубаво е, че плащате. Значи част от тези данъци отиват за обществените медии и всъщност ти и вашите ги финансирате. Задачата на тези медии е да поддържат равно отстояние от всички политически сили. Те информират, образоват и забавляват в името на общественото благо и поддържат споделените ценности на обществото, на което служат. Обществените телевизии нямат комерциални функции, което ще рече, че те не гонят по-висок рейтинг и затова по тях или няма реклами, или са много малко. Частните медии са друга работа. Те съществуват за да печелят и нямат ограниченията на обществените медии. И над двата вида обаче стоят органи, които следят дали медиите спазват закона и различните кодекси, етични стандарти за поведение и отговорността да информират точно и достоверно. България, например, си има съвет за електронни медии, който следи за това. На ниво Европейския съюз пък съществува кодекса за поведение във връзка с дезинформацията. Европейския съюз успя да убеди редица онлайн източници на информация да поемат ангажимент за ограничаване на дезинформацията. Подобни етични стандарти все още тепърва си пробиват път и то след огромни скандали, свързани с хибридни новини, намеса в национални избори, появата на ферми за тролове и често токсичната атмосфера на социалните мрежи, където екстремисти от всякакъв вид разпространяват вредна за обществото пропаганда. Под ферми за тролове разбира и места, където работят един куп хора с фалшиви профили, които се опитват да изкривят общественото мнение и да атакуват точно определени противници. Примери за тези явления изобилстват.
Съвсем наскоро и социалните мрежи и на някои медии се завъртя снимка на многомилионна демонстрация в Париж срещу задължителното вакциниране. Оказа се всъщност, че снимката е от празненствата по случай изпечелването на последната световна купа по футбол от Франция, т.е. нито е от сега, нито е по този повод и нито е в този контекст. Що се отнася до намесата в избори, именно тролове са повлияли силно на избора на Доналд Тръмп за президент на Съединените щати. Затова не си вади изводите от това какво някой е поснал в социалките и не взимай всичко написано за чиста монета. Вместо това, търси информация, която се основава на факти и данни. Фактите, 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 мой човек, мога да го повторя 100 пъти, та фактите винаги са по-силни от мненията. В заключение можем да кажем, че смелостта да говориш истината в очите на тираничната власт е признак за гражданска доблест. Правили са го всички големи борци за права в историята, като Махатма Ганди, Мартин Лутър Кинг, Нелсън Мандела, Вацлав Хавел. Но ако думите им не бъдат подети от смели и обективни журналисти, ако не бяха препредадени от силни и свободни медии, посланието им нямаше да достигне до толкова хора и нямаше да има същия ефект. За да бъде в услуга на хората, а не да принуждава хората да бъдат в нейна услуга, властта се нуждае от корективи. Задачата на свободните медии е да бъдат точно такъв коректив. Хайде сега поемай курс към теста след урока, за да затвърдиш новите си знания по тази супер важна тема.